Здравейте, приятели! Добре дошли в канала Гери и Сони. Аз съм Гери и в днешното видео избрах да си говорим за една малко по-лична тема. Както всички знаете, аз съм в връзка с човек, гражданин на Южна Корея. Тоест, ние сме от така наречените Long Distance Relationships или връзки от далечно разстояние. Предполагам, че повечето от вас, които са във връзка с чужденец, без значение от коя държава, са били или в момента са, или има шанс в бъдеще да са в такава връзка като нашата, а дори да сте с сънародник, с човек от България, отново може да сте в ситуация, в която да сте във връзка от разстояние. И знам, че тази тема е доста трудна за някои хора, доста мъчителна, но в днешното видео искам да ви дам някои от тези неща, които да ги наречем съвети, с които аз съм се справяла в тази връзка, без да губя надежда и без да се сбогувам с любимият си от далечно разстояние. Така че, ако мога по някакъв начин с нещата, които аз съм изпитала на гърба си, да ви помогна и на вас. Ако имате интерес да чуете нашата история, останете с мен и се надявам всички, възможно най-скоро време, да бъдем с любимите си хора. Ще започна с малко въведение в нашата връзка, но все още не искам да ви разказвам всичко, защото искам да го направим заедно с Сони, когато се върна в Южна Корея, че да можете да чуете както неговата версия, така и моята, тъй като е всеизвестен факт, че мъжете и жените обикновено мислят по различен начин. Но искам да направя едно кратко въведение, за да може да разберете от какво произлизат моите разсъждения и как аз съм се справила с някои трудности в тази връзка. Аз и Сони се запознахме през 2018 година и още по-забавен факт е, че се запознахме на моят рожден ден, краят на април. Имахме връзка в България за около 3 месеца, преди той да се върне в Корея. Но, освен че бях при него за много кратък период от време, не можех да избера да живея в Корея на този етап, тъй като все още приключвах бакалавърската си степен в Софийския университет, след което исках да запиша и магистърска степен, която беше 1 година програмата, но все пак беше време, което аз трябваше да прекарам тук в България. Той започна работа в Корея, което означаваше, че ще остане там, тъй като беше и трудно да... Тоест той имаше виза за България, но беше една идея по-трудно да си намери такава работа, която да му харесва. Тоест той имаше предложение да започне работа, но не беше онова, което е негово, а всички от нас знаем, че най-важно е работата ни да ни носи удоволствие. И по този начин аз и той изкарахме един доста дълъг период от година и 1 месец точно, в който бяхме разделени. Този период беше доста гаден и труден за мен, тъй като тъкмо се бяхме запознали. Знаете, в началото на връзката човек иска да прекара максимално възможно време с любимият си човек, но ние нямахме тази възможност. След това, октомври, миналата година, заминах при него и бяхме заедно 3 месеца в Корея, но след това отново се прибрах в България, вече като сгодена за него жена, и идеята беше да подготвя, да защита изпитът си за магистърска степен и да подготвя нашата сватба. Да, обаче после всички знаем какво се случи март месец в България, обявиха коронавирус,
обявиха карантина и какво ли не, започнаха да затварят една по една границите и това навреди изключително много на двойки като нас, тъй като стана изключително трудно да се пътува в друга държава, особено пък когато тази друга държава е на друг континент, а не в Европа. Тоест, аз имах достатъчно причини да изпадна в депресия и какво ли не, но това не се случи именно поради факта, че аз вече бях свикнала и бях намерила онези хитрости, с които връзката от разстояние не е чак такъв психически тормоз, какъвто се струва на повечето хора. И тук идва съвет номер 1. Когато сте във връзка от разстояние, бъдете искрени един с друг по отношение на това какви са вашите общи планове за тази връзка, в която се намирате. Тоест, бъдете искрени, имам предвид, бъдете наясно кога този период ще приключи, кога ще бъдете заедно и какво ще правите заедно. Тоест, ще бъдете ли в брак, или ще учите, или ще работите. Въобще направете си един общ план, който обаче и двете страни да следвате. Не единият да се стреми да бъдете заедно, а другият да не се интересува от това, защото такива връзки, в които единият се раздава, другият не, без значение от разстояние или не, обикновено приключват. Защото не всеки издържа той да е единствено даващата или взимащата страна. Така че съвет номер 1 е: говорете открито какви са вашите планове и как ще процедирате от тук насетне, кога ще приключи този период на разделеност и кога ще бъдете заедно. Разбира се, бъдете с отворено съзнание, че се случват промени и не винаги, ако си кажете октомври ще се съберем, не винаги може така да станат нещата, че октомври наистина се съберете. Давам чисто като пример. Бъдете с отворено съзнание, че това може че плановете ви могат да се променят с около седмица, месец, 2 месеца, 3 месеца, но горе-долу имайте обща представа кога ще бъдете заедно, за да може това да ви дава стимул да издържи. Вторият съвет, който искам да ви дам е: моля, не обсебвайте другият човек. Тоест, това, което искам да кажа е: знам, че е трудно, когато двама души, които се обичат, са на далечно разстояние, но моля ви, ангажирайте с нещо съзнанието си. Не звънете през 5 секунди. Първо, ако не звъните толкова често, другият човек ще има време да усети липсата ви, да ви оцени, което също е много важно в една връзка. И второ, ако въобще на мнение съм, че ако един човек бъде обсебен до такава степен, че постоянно да се занимава със своята половинка, много скоро в един момент ще поискат да не го прави, защото никой не обича да го обсебват. Тоест, докато са разделени, запишете да учите нещо, или си намерете хобби, или започнете работа. Въобще, според периода, в който ще бъдете разделени, правете нещо, което да ангажира съзнанието ви, за да не мислите постоянно за това, че сте разделени от любимият си човек. Другото положително нещо в това да правите нещо докато сте разделени е, че няма да усещате толкова много липсата един на друг. Тоест, вие ще усещате, но няма да мислите единствено за това, което, повярвайте ми, много помага да запазите здравия си разсъдък. В противен случай, ако мислите единствено, че сте разделени от вашият любим човек, може да изпаднете в тежка депресия, която знаете как би се отразила. Третият ми съвет може да звучи малко странно, но за мен лично аз открих, че има някаква логика да е така. Не си повтаряйте изключително много, че си липсвате един на друг. Не казвам да не си липсвате, не казвам да не го казвате понякога, но колкото по-често използвате думите липсваш ми или нещо ми липсва, толкова по-често започвате да мислите, че това нещо ви липсва и толкова по-настроението ви
слиза надолу, надолу, надолу и не е добре. Говорете си така, сякаш сте заедно, говорете си за... Това е нещо, което ние с Сони правим, между другото. Постоянно си говорим, но си говорим за как ни е минал деня, какво ни е изненадвало, какво ни е зарадвало. Тоест, по някакъв начин си даваме усещане, че сме един до друг, въпреки че не сме, и повярвайте ми, това наистина ни се отразява много добре. Вместо постоянно да си повтаряме само ох, обичам те, ох, липсваш ми и така нататък, ние всъщност си говорим за неизтребни житейски неща, за които бихме си говорили, дори и да бяхме един с друг, и това усещане е много приятно и някак си те успокоява, когато си на толкова километри един от друг, а особено пък и когато ви дели една огромна часова разлика. Както знаете, часовата разлика с Южна Корея е между 7 и 8 часа, като 7 е когато в България сме по лятно часово време, а 8 е зимата с зимното часово време. Това е другото нещо, за което исках да говоря, а именно часовата разлика, свързана с обажданията, FaceTime и така нататък. Имайте си горе-долу представа в кое време ще си звъните. Изградете си като график. Например, аз ще ти звъня след работа, за да може другият човек да е наясно и да очаква вашето обаждане, а да не стане така, единият звъни, но другият е зает и не може да ви вдигне. Тоест по-добре говорете един път в деня за по-дълго време, отколкото да звъните през 5 секунди, точно заради първото нещо, което казах, обсебването на вниманието, и второ, за да се чувствате сякаш сте излезнали на среща и си говорите на кафе за нещата от живота, това, което ви е зарадвало и така нататък. И понеже, както споменах, ще се говори за положителни, но и за отрицателни неща. Едно от отрицателните неща е именно това, че сте разделени. Но това не е толкова лошо, като се замислите. Ако това е нещо, което аз в интерес на истината осъзнах, след като завърших своята магистърска степен. Ако бях с Сони през това време, може би нямаше да имам толкова време да се отдам на ученето и на работа. В същото време аз щях да искам да съм с него и резултатите, които щях да покажа по време на магистърското си обучение, нямаше да бъдат толкова добри, колкото в действителност бяха. А те бяха достатъчно, защото взимах и стипендия. Така че за отличен успех. Така че да, това, че сте разделени, си е минус от всякъде, но всъщност винаги може да преобърнем този минус в плюс, когато съзнаем, че това ни дава време да работим върху своето себеувършенстване. Сложна дума. Себеусъвършенстване. Казах я най-после. И другото, което е, че по този начин може да си създадете приоритети. Тоест няма да се разхвърляте, няма да се лутите, да се чуете кое по-напред да свършите, а просто докато сте разделени можете да използвате цялото това време за себе си и вече когато сте заедно да се радвате на плодовете на вашия труд. Когато в началото разбрах, че аз и Сони трябва да бъдем на такова огромно разстояние един от друг, с такава огромна часова разлика, наистина ми беше доста гадно и криво и затова ви разбирам тези от вас, които ще ми кажете, да, ама Геви, на мен този човек ми липсва или аз искам да прекарам време с него. Едно нещо, което ми хрумна и което не знам дали би проработило с всеки един, но по случайност между другото го открих. Това е онази програма за споделяне на екрана на компютъра, чрез която другия човек може да влезе в вашия компютър. Опитайте се по този начин, например, да се направите киновечер. Да гледате филм заедно, докато си говорите по телефона, или да гледате някакви смешни клипчета в YouTube. Наистина усещането е сякаш сте на истинска среща и малко или много запълва онази празнота, която е нормално и която всеки от нас, които сме в такава връзка, изпитва.
Не знам дали всеки би бил навид на такова нещо, но мисля, че е добра идея да пробвате. Друг съвет, отново да се почувствате по-близки един до друг и да имате усещането, че прекарвате малко повече време заедно е. Обменяйте идеи, кой какво гледа в момента, кой какво слуша, било то нечий албум или нечий някакъв сериал или някакъв филм. По този начин, когато единият и другият гледате едни и същи неща, малко или много ще сте на една фаза в живота и ще ви помогне да се чувствате наистина по-близки един с друг. Ние с Сони постоянно си казваме, аз гледам еди коя си драма, аз изгледах еди кой си филм, трябва и ти да го гледаш. И после, когато си общувате и си разменяте мнения, наистина усещането е, че отново сте били някъде заедно и след това просто пиете кафе и си общувате. Разбира се, напълно съзнавам, че не може усещането да е същото, като наистина да се случва. И така е, но все пак трябва да намерим един баланс в отношенията и мисля, че до тук казаното е наистина един компромисен вариант, с който да се справим с онази липса, която усещаме по другият човек. Един друг плюс на такива отношения е свързано с онези караници, онези спорове между две половинки в една връзка. Всъщност аз не харесвам думата половинки, тъй като никой не е дължен да ти е половинка и ти реално си завършен човек. Обаче така е думата. Да се върнем на въпроса. Когато абсолютно мисля, че съм го изпитала на гърба си, мисля, че повечето от вас също, когато сте твърде дълго време с един човек, т.е. живеете заедно, започвате да спорите за някакви абсолютно безсмислени неща. Онзи класически спор за седалката на тоалетната чиния, или кой не е изхвърлил буклука, или кой не е изготвил, или кой не се извършил домашните задължения, или служебните задължения, или каквото и да било. Това нещо при хората с връзки от разстояние просто не съществува. Толкова сте се затъжили един за друг, толкова си липсвате, че в момента, в който се видите, ви се иска единствено да се забавлявате заедно и да се радвате на компанията си. И по този начин елиминирате споровете един по един. Тоест, давате си сметка кое е приоритет, кое е по-важно, кое е по-маловажно, което малко се размива тази граница, когато сте в един град или в една къща, защото тогава и искате или не, човешкият мозък е устроен така, че да възприема хората в живота като собственост, като нещо, с което сме свикнали, като клиширана история, ако щете. Но когато сте разделени, се преоценявате, което е всъщност много важно в една връзка. Винаги ценете човека, който е до вас. Винаги проявявайте разбиране, така както дръжте той да проявява разбиране към вас. И по този начин ще имате наистина една красива, хубава, любовна приказка. Разбира се, темата е необятна и много трудно може да се обхване цялата в едно видео, но тъй като се опасявам, че ще стане отново доста дълго видео, ще спра до тук. Като се надявам някои от съветите, които ви дадох в това видео, наистина да работят и при вас, при тези, които са в връзка като моята с Сони. И не губете, ще го кажа така, ако едно нещо е истинско и ако наистина, не знам дали вярвате в съдба, не знам дали вярвате в предречно и така нататък, но ако едно нещо му е писано да бъде, то ще бъде. Така че не тормозете половинката си с непрестанни обаждания, както и не е хубаво и тя да прави същото. Давайте си пространство, оценявайте се един друг, правете някакви малки неща, които може да правите заедно, въпреки че се виждате само по камерата и че се чувате. Отново може по някакъв начин да се чувствате заедно и за трети път наистина хубаво е да имате някакъв план, кога това нещо ще приключи, защото една връзка от разстояние не може да трае вечно
и се опитайте максимално да се придържате към плана. Бъдете заети и ангажирани с нещо през това време, дали ще учите, дали ще работите, дали ще се виждате с приятели, което също е много важно. Не бива времето да бъде превзето само от нашата половинка. И опитайте се да се радвате повече, отколкото да се карате, защото си липсвате или да спорите, защото това наистина е излишно и повярвайте ми, в днешно време хората могат да разкарат един човек, дори да са на 5 метра да живеете един от друг. Не е трудно, не го приемете като негативно, не ви наплашвам, сериозно, просто това е обективността. Обективно погледнато е, когато един човек живее на километри от вас, на друг континент, било то Америка или Австралия или Корея, е много лесно, ако не изпитва удоволствие от тази връзка, просто да изчезне. Ето така, като дим. Затова опитайте се да съхраните любовта си. Давайте си повече причини за усмивки, повече поводи да си липсвате. Наслаждавайте се на времето, което може да прекарате заедно и все в един момент ще може да се съберем с нашите половинки и да бъдем щастливи. И между другото, тук ще осъзнавам, че прозорецът е отворен, затова може би през цялото видео сте чували някакви бръм-бръм от колите, звуци и прочие. Надявам се да няма проблем. Не знам, мисля, че скоро време всичко по отношение на този вирус се надявам да приключи. Не съм сигурна, тъй като не съм завършила медицина, но силно се надявам и да можем да пътуваме отново, да се радваме на кръстите на света, да се съберем с половинките си, ако са далеч от нас. Пожелавам ви да сте усмихнати. Благодаря ви, че гледахте и днешното видео. Следващата неделя съм ви приготвила влог, т.е. ще ви заведа на едно място заедно с мен, но кое ще бъде то, ще го оставя изненада. И също обмислям дали да пусна 2 видеа или едно за следващата седмица. Най-вероятно ще се допитам отново до вашето мнение в Instagram. Ако не сте ни последвали, може да ни последвате. Ще оставя линк долу в описанието. И до следващия път. Чао, чао!